И така, хора, здравейте, вижте, аз на село люлката, където я направих. Чакайте да обърна камерата. Ето е люлката. Както може да видите, това е боксовата круша. Ето, ударих я. Ударих боксовата круша. Това къщата. Гледайте базата ми. Тук има и козие там, гледайте. Чакайте да излезем да ви ги покажа. Гледа какви гадни зуби. Его Рекс, ето го моето куче. Това козите. Това не са наши. Тия кози. А гледайте кошмара, това е базата. Ето. И е базата. И вафлата на бата кози. Картишка. Не картишка, такова упаковка. Тия кози ме подводяват вече. Сега ще ви покажем. Чакайте да оправя малко тая люлка. Как се люляме. Сега пускам видеото. Пак. Хора, чакайте да ви им пуснаха и да усилим звука. Да се чуете това, гледайте. Малко е накриво, но нищо. Люлката, гледайте се. Опа! Уоу! Леле! Леле, да не се откърти, брат. Ох. Значи, леле. Хора, щях да падна. Леле, брат, как се залюлях само. Задължително да стигнем 100 лайка, правим втора част. 100 лайка, ако стигнем, правим втора част. Това път втора част и да стигнем поне 100 лайка и 100 абонати. И правим втора част. Напишете в коментарите хаштаг втора част. Искаме втора част. И задължително лайкнете ми всичките видеа, 100 лайка на всички да стигнат и 100 абоната. Аре, това беше ви. Чао!